Чакайте да се изпикая. Виж, там надолу има нещо. Айде, бъде да покачвате. Айде, Виж как си ти го да снимам. То са пика, майка! Вие сте, бе. Айде, забавяй си да е светлината. Не, аз ще снимам. Няма да снимаш. Що? Айде, бе, снимай. Няма бързо така, те. Сам до Почваш ли да снимаш? Ще ми леят кушум, да. Почваш ли да снимаш? Да, снимам. Айде, чакай, снимай ма сега. В момента снимаш ли? Да, в момента си. Айде. Може. Здравейте на всички, които гледат. Аз ще призвавам да пика. Той не го гледайте. За самозащита. Ето ви. Не го снимам това. Ето ви го давам на пика. И сега, драги зрители, ще бъде интересно. Let's fucking do it. Дама пика, появи се. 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 Замълчете. Ай, стига.